Господин Борисов, доволен ли сте от това, което видяхте и ще се спазят ли сроковете за строителство на магистралата? Първо искам чрез вас българите да видят какво мащабно строителство има в държава. Тук излезе някой по телевизията да вика, гледай какво става. Е, това става. Отвоюва се нещо, което дори... Що не са го направили преди? Нали видяхте трасето какво? В скалата се прави път. То ще отиде до Тетрен сега. А на 15 август почваме строителството от Шумен до Търговище, от Белокопитово до Търговище. През това време двата лота до Търново се търгуват в момента. И така както съм обещал на хората от Тетевен, Севлиево, Габрово, Търново, Търговище, Варна, до 2024 ще е готово. До година по това време, ако е живот и здраве, той е лот и до Търговище ще е готов. Дет се вика, проблема ни е, докът минат всички процедури, обжалвания, там се губи огромното време, около 2 години. Има ли сега, дори Ботевград, Мездра, чакаме да почнем да строим. Обжалват надзор. Чакаме пари, търгове, багерите чакат да влезат в една да го правят. Чакаме обжалване. Така е процедурата. И понеже много често се говори за младите хора, което е хубаво, но тук този колега, който е ръководител на трасето, не е случайно Борисов се казва, но нямаме ростата на връзка. Колко години си? 26. Не мърдал тук. И е ръководител на целия строеж. Инженер. Добре ли ти плащат? Доволен съм. Така че, като има желаещи за работа, като работят, учат преди това, квалифицирани. Защото това, между другото, от инженерна гледна точка са огромни съоръжения. Виждате по 26 метра насипи, за да стъпи магистралата и да изравни денивелациите. Виждате, че водоскоците, понеже това е вододайна зона и при тези наводнения последните години, виждате какви огромни тръби, какви огромни, тук на място ги отливат. Кажи им някои думи, за да подадат водоскоците, че интересно и мрежи. Големите насипи се изпълняват чрез арно-насипни системи. Водостоците, които изпълняваме тук, са 14 тонни, извънгабаритни. Правиме ги на място с цел да икономисваме транспорта, който трябва да придвижиме до тук. Що не си да правите една стойка и си ги слагате? Всеки път правите такива упражнения. Кое? Как се казвате вие? Калин Борисов. Ще стигнат ли парите за изграждането на магистралата, които са отделени? Ще стигнат, разбира се. Още повече, че този умник си копае скалата, прави си я тук и излиза с доста по-евтина. 40% е по-ниска цената от първоначално обявената девизната цена. Говорите конкретно за отсечката Ябланица Плаза. От 90 милиона девизна, 54,955 милиона. Искам да ви попитам обаче за автомагистрала Струма, тъй като там казва се предстои да бъде разрешен изцяло. Има и протестиращи хора, отразявахме. Как ще бъде намерено решението? Ние не ви сърдиме за това. В момента мога да ви кажа, че може би края на септември или в началото на октомври ще ви покана да откриеме до Сандански Струм. Другите отсечки в момента се строят, работят, търгуват и става последната част да търговете за кръст. Какво ще е решението за тези отсечки с археологическите разкопки? Намерено ли е решение или първо ще се избисти? Каквото решат. Ако не, ще я завиеме в ляво и ще върви по старото трасе през Благоевград, в двулентевия път. Решение. Ако някой иска 80-100 милиона, да извади да даде допълнително. Това е 55 милиона, виждате какво. Там викат, изместете я наляво, надясно, все едно това си играеме на боички. Щом не искат, ще мине през Благоевград. Където минава сега. 1 километър, заради този 1 километър ще обикаля. Казвате... Им предлагаме да направим музей, да направим всичко, да разкопаем нагоре целият баир. Обаче пълно с специалисти в България. Виждате как се строи в планина. Нарочно ви доведох, защото съм сигурен, че не знаете. Да видите, те българи, които са тук в камионите, в багерите, в валяците, те са герои също. И това прави брутния вътрешен продукт.
Това ще доведе повече бизнес и туристи. И затова в Габрово, Севлиевско заводите растат един след един. 19 септември мисля, че ще ви покана. Единият тунел на Шипка вече е готов с обхода. И няколко завода ще открие. Защото немски, австрийски, италиански инвеститори първо пъта питаха, ще направят ли пътя до там. Магистрала. Казахте 2024 или 2025 за цялата магистрала Хемус. Да. Напълно реалистична ли е тази прогноза и тя би ли се изпълнила, ако ГЕРБ не е на власт, да речем? Е, те другите не харесват магистрала. Те си правят доправец магистрала. Комунистите какво са направили? Доправец. Отговорете си, що? И това изисква огромен труд. Огромен труд. Такива експерти, инженери, строители. Това е огромен капацитет. Нашите фирми не можеха да строят. Питайте ги колко пъти си докарват нещо, виждат, инженера им казва, че това не може да стане. Примерно пластмасови водоскоци. След това виждате как сега ги нитат. Имахте възможност да видят. Решават да ги докарват. Тежко, трудно. Правят си заводче малко тук да си ги отливат. Виждате канавките, ако щете как се правят вече с машини. И как са старите си ни плочи. И на фона на всичко това, господин Борисов, как ще коментирате аферата с Митю Очите и замесените политици? Това най-малко ме интересува. Все пак, скандално е. Вижте, има кой да си отговаря. Голяма партия, винаги може и такива да се вкарат. Ако очаквате да нападна госпожа Нинова, няма да го направя. Решението в такива случаи е веднага гонене, махане. Толкова, защото местните организации винаги могат да правят някаква беля. Така че не очаквайте да кажа нещо подобно, точно обратното. Мен ми интересува това до година по средата на август да го открием. Много благодарим. Благодарим. Жив колес. Кого гледаш? Кого гледаш? Не знам, вие търсите някакво. Пак 7 месеца предсрочно. Като имате преди, че Струма ще я пуснем с 8 месеца предсрочно. Да, за май беше до година. Октомври сме готови с 25 км до Сандански. Абе, както казват колегите строители, трудно е докато караме тук в баг. И почват като всеки ден, като пчелички. Вече се вижда. И колкото повече като пробият дупките, по-бързо става след това по-лесно. Често се казват проценти, колко процента е готово от трасето? Малко на 30 вече. А това е най... проектирането по договора сме на 35. Но това е най-трудното трасе и по принцип то е най-трудното по Хемус цялата. Защото виждате ли, всякъде е в планина. От едната страна копаят, от другата 26 метра насипат. И аз колкото и да им давам зор, нали, понеже вие ме пресирате с сроковете, първата задача, която има, е да пази живота на строителите. Лесно мога да се оправдаваме с една, две месец закъснение. Никога не го е имало, така че никой не може да ни държи сметка. Но не трябва да допуснеш авария. Виждате, какви денивилации си, да се обърне камион или валяк, нещо. Жертва това ни е най-скъпо. Така че бързаме, но с разум. Това трябва да се спазва гласов задължително. Една седмица можем да преглътнем или две и ще ни простат. Само за мити очите ни простиха един ден, но сме при такива ятаци, какво да правим? не се фаща лесно. Така че да се съсредоточим в строителството, в социалните сфери, в образованието. Над 200 училища и детски градини в момента е ремонтиран. Сега съм направил един списък и почваме тек да видите какво мащабно строителство тече в образователната инфраструктура. За 620 милиона се правят училища и детски градини. И поне 10 нови училища. Чисто нови. Детски градини нови. А всички останали, които бяха в положение да увреждат зрението на децата от осветлението и се преправят из основа за по 2-3 милиона всеки. И ще ви ги показвам. Понеже споменахте социалната политика, предстои ли днес със сигурност среща? Те са в 9 часа с Томислав. А с вас? С Томислав, с Бисер, с Ананиев, вие с всички колеги. Вие ще имате ли среща отново? И сега вече Томислав е готов с информационната система. Вчера
правих аз съвещанието. Да не се изсила, но мисля, че до края на годината ще направим и не повече от милион още ще ни трябва, от това, което Дончев ми каза. Ще имаме информационната система, електронната информационна система. Така че имаме какво да им кажем, какво сме направили през тази седмица. Освен това минаха доста от министрите и Ананиев, и социалния министър през центрове за социални услуги. Имаме доста вече информация къде какво се случва, някъде е добре, някъде е зле, взимаме мерки, така че просто диалога продължава. Казвате диалог, господин Борисов, ако не ме лъже памета, мисля, че от вашето уста казахте, че голямата картина за решаването на този проблем е около милиард лева. Диалога няма да намери тези милиард лева, имате ли решение за това? За това казах, че в новия бюджет, септември и октомври, когато приемем, са 150 милиона повече ще има в тази система. И от тук нататък, всяка следваща година, ако работиме така, както в момента, може да се осигурява допълнително. Така че, едновременно виждате, всички имат, системи имат нужда от финансиране. Не съм виновен аз, че миналата година платихме 6 милиарда и 700. И не мога чуя от вашето, остави това. Само, какво ли не чух, 6 милиарда и 700 милиона. Да ги повторя пак. 3 милиарда и 700 за КТБ. Милиард и 200 за руските реактори, милиард и 300 за американските централи. Я тея 6 милиарда и 700 си ги представете тук в трасе, са две магистрали Хемус. И нито дума не казвате по въпрос. Ма нито аз съм се борил КТБ, нито съм договарял руски реактори, нито съм договарял американски централи. И ги платихме като попове. Всички данъкоплатци. Ма да почнем малко и оттам. С едно движение. Ето го милиарда. Да бъдем разумни, защото сега чувам много, нали, да, няма ли да има и... Вие самите питате, ами ако не сте вие, няма да има, да. Хемус няма да го има. Не го е имало и няма да го има, ако не е ГЕР. Заедно с патриотите, защото не мога да говоря от наше име, всичко това е като коалиционна политика и програма разписан. А няма ли пътя, виждате какво става? Трак е оттесня. И вие съм сигурен, че сте минали доста пъти по нея. И по Марица, и по Струма. Нека си вече спряхте да говорите, асфалта не се ял. Първо се... Той се превръща в храна. А всичко това са и работни места. Докато се строи. И, не на последно место, младите хора. Ето го младият човек. На 26 години инженер. И тук е на обект. Сега се запознавам за първи път с нея. Но ми стана драго. И не ходи на кафе. Седи си тук и си гледа. Да, ще изкара пари. Ама дет се вика халал да съм. И ще натрупа и опит. И ще строи още.